И здравейте хора, аз съм Дидо и днес ще играя Майнкрафт. Самостоятелно оцеляване. Добре. Тук виждате има един скелет. И ще се направя, преди да започна клипа, му ударя няколко пъти. И затова сега започвам да таковам. Сега ще го убия. Добре. Искам да се приближа, но той не мой. Ах! Още излязах и веднага. Гледайте. Това за 3 секунди и та удра по 100 пъти. Гледайте! Не мога да стигна! Най-накрая. Чай, сега две ще са да отида. Да не ме види. На. И така, сега ще убия. Да. Какво ми пусна? О, Полшанка, която ще изпия още сега. Добре. Ще я напълня с вода. Така, виждате много бамбук. Но, така. Сега слагам това и това. И това не ми трябва. Така, добре. Сега ще за тръстиката да обяра. Съжалявам, ако се чува много силно дъжда. Дано да не се чува изобщо. Така. Добре. И още малко има там. Само да намеря някой обаче животно ми трябва да го убия за храна. Сега няма почти никаква храна. О, да, овца. Дано да ми пусне нещо. Дано да не сте чули това. В входа имаше хора. И минаха. Дано да не сте го чули. И айде, направих се леглото. Така, 4. Храна. Не пусна ли вълна, бе? Чакайте. Как е? Не може да не е пуснала вълна. Добре, намерих я. Сега не трябва и тресата, къде беше и тук някъде. Само да я намеря къде е отшла. Видях я, че беше тук. Чакайте да видя само къде се е скрила. Къде може да е отшла тази овца, бе? Че нямам сърца его. Добре. Тъй. Сега. Мисля, че я видях тук някъде. Сега ще скача тук най-високо и ще видя. Няма. Добре. Ще търся натам. Охо! Майко. Добре. Без проблем. Добре. Вече не мога да спринтирам. Но ми трябва още на вълна и... Аре бе! Добре. Малко трябва да се забавя, ама... Добре. Ти ще ми пуснеш мастилката убия. Тогава ще убия. Добре. Много малко ми пусна. Кол. Само ще изяме от кос. И ще обера малко кол. Тръстика. Аз не цирах нас да обера. Но ще отида. Чухте, бе. Тапако. За зомби говоря. Защото то се чу много тихо и вие не може да сте го чули.
Тук малко глина. Няма да бра. Не, ще взема малко. Не, нищо не вземам. Добре. Ще взема тая тръстика. Тъй. И да се продължавам в пътя. Охо, лава. Няма да ходя. Сега. Ето там. What? Добре. Точно скочих. Маля, знаете ли колко бавно става това ходене? Добре. Хайде бе. Добре. Така. И към къщичката. Време отворено съм оставил. Да, сега се сетих, защото аз исках да убия скелета и... много бързо свърши почти целият епизод. Малко скучно ще, ама... Това ще. Направих си леглото, всичко, което исках. Да си направя леглото. И... Готово. Леглото ми е готово. Я да видя само колко дърва имам. 55. Добре. Да не взема да правя нещо тъпо. Ето това деца ще го правя не че не да е тъпо, ама ще направя къщата да е вече с дърво. Да не е с пясък. Сега пък ми се щупи и това. Лопатата. Така. Добре, супер. Опа. Супер. Честа. Тъй. Добре. Сега. Имам още малко време. Какво да правя? Така. Да. Храната. Чакайте само малко. Да, вярно. Така. Добре. Сега един. След малко ще стане нощ. Аз ги зарах почти всичките бучета, дето бях събрал. Добре. Мисля да се направя една малка мина. Докато... Чакайте само секунда. Докато свърши епизода, защото след малко трябва да го спирам. И тук още една пръчка. Добре. Стига бе. Добре. Тук една и тук една. Така.
И готово, напълнях с кирки. И да, стана вечер. Ма да знаете, че няма да купавам много. Ще купавам много малко. Добре. Айде, аз станах почти без камък. Налеко. Да. Добре. О, боже. Чакайте само. Тъй. Добре. На 54-то ниво съм икон намерих, супер. Супер. Чакайте да си направя факля, да може да виждате нещо поне. Да. Така. Така. Добре. И готово. Не е с новата кирка. Така. Така. Вече съм на 40. Оф, боже. Добре. Още кол. О, чакайте, аз забравих да осветлявам. Вие сигурно нищо не сте виждали. Защото аз виждах. Добре. Осветлих всичко. Да вижда вече. Привади. Добре. Добре, хора, ще трябва да спирам клипа. Дано да ви е харесал. Абонирайте се, давайте лайкове за клиповете и чао!